Yo guys! Добре дошли в третото видео, което се включваме от колата. Предните две си говорихме за две от сферите, в които се определям като специалист с дългогодишен опит, а именно първото клипче беше свързан с стриминга, дадах ви няколко ноу-хау, надявам се да са ви били от полза, как да станете по-добри в контент креатинга, именно стриминга. Втория беше за коучинга на лига и за двете имам услуга и тренирам хора как да задобряват, буквално им спестявам време в това. И сега дойде момента да говорим за третия коучинг и това е коучинга, в който имам най-много опит и най-дълго време като цяло съм работил с клиенти. И това е фитнес онлайн коучинга. Значи преди да започна да се занимавам активно с контент креатинг, още 2018 година аз започнах да практикувам онлайн коучинга, свързан с фитнес. Преди това, набързо ще ви разкажа long story short, какъв съм, защо може да ми се доверите като знания в тази сфера. Още от дете аз съм роден в спортно семейство, баща ми е бил футболист на времето, дядо ми е лекал пръст и той е бил футболист и то на доста високо ниво за времето си. Бил е както футболист, така и треньор в пловдивските, тогава се казва Тракия, сега Ботев Пловдив и към Лок Пловдив. Общо взето, знаете, че крушата не пада по-далече от дървото, как се казали хората, или ябълката, или какво беше. Та и аз съм започнал да се занимавам с футбол още във втори клас и до края на юношеските години съм изкарал, това са 10 години. След това поради една или друга причина просто вече не съм се занимавал с футбол, но пък спортната натура си казва думата и аз не можех да остана без спорт. Продължих с карате Кьокушин, 3 години съм практикувал карате и след това преминах към фитнеса и тогава се запалих доста по фитнеса. До този момент, преди да се запаля, фитнеса го смятах не за спорт, даже се подигравах на хората, като някой каже какво спортуваш, фитнес. Беше ми много смешно, но когато започнах по-така да се занимавам, го взех много при сърце, почнах да се интересувам, почнах да чета статии, да гледам информационни клипчета, да се обогатявам, да ги прилагам върху себе си. И 2018 записах един курс на Мено Хензелманс, който е по-навътре с нещата, го знае. Това е science-based. Общо взето, това е информация упована на науката с научно обосновани методи на трениране. Първо приложих знанията на себе си и постигнах доста добри резултати. Даже ще сложим някакви снимки тук от най-добрата ми форма. По-нататък вече, когато започнах да се занимавам и с контент креатинг 2020 по-сериозно, тогава вече до този момент фокуса ми е било само да се развивам в фитнеса. И реално и затова резултатите ми бяха толкова добри. Аз ходих и по 2 часа тренирах 6 дни в седмицата и след това вече съчетавах ги нещата, бях в доста добра форма, но COVID-а, когато дойде, малко прецака нещата. Предполагам, че при много хора се е случило и тогава така позагубих доста мускулна маса, която част от нея и до ден днешен не съм върнал. Да, 2018, аз сме 2024, вече 6-та година аз коучвам фитнес коучинг, общо взето всичко е напълно онлайн и до голяма степен клиентите ми са хора, които са от стрима, геймъри. И мисля, че това е, на мен като цяло посланието ми в контент креатинга е точно това, да потиквам хората, понеже щом сме геймъри, имаме нещо общо с застоелия начин на живот, да се опитвам да го правя, да популяризирам съчетаването на гейминг с спорт и това, че може да си геймър и също да изглеждаш в добра форма. Да, общо взето не е лошо послание според мен. Всеки в контент креатинга си трябва да има някакво послание. Добре, малко за продукта, който предлагам в фитнес коучинга. Работим 1 месец заедно, не по-малко от 1 месец, като се изготвя персонална програма спрямо целите и спрямо колко е напреднал и лайфстайла на клиента. Съобразяваме се с други фактори, било то какви контузии има, възстановяването, гледаме как е, следим целият процес. Правим програма, след което гледаме техниката как е, снимат се изпълнението на техниката, праща се и коментираме. Плюсът в това, че сме онлайн е именно това, че може клиента да види отстрани как изглежда
Нещо, което когато сте едно на едно с треньора, почти не се прави да треньора да го снима и да му покаже ето тук ти е грешката. И по-осъзнато може да видиш отстрани как изглеждаш, защото някой път го чувстваш, че много добре, но правиш някаква фатална грешка, която може да те доведе до някаква контузия, травма. След това обръщаме внимание на нутришъна, а именно диетата. Провеждаме едно обучение как се следят калории. И тук целта не е да ви науча и вие да започнете да следите калории постоянно, нали, до края на живота, а по-скоро временно и то главно когато работим заедно, малко от малко да научат хората коя храна е богата на протеин, коя храна е богата на въглехидрат, коя е по-високо калорична, коя е по-ниско калорична и така, когато знаеш, имаш тази информация, можеш да ядеш напълно интуитивно и да си набавяш достатъчно калории спрямо целта ти. И горе-долу да знаеш, хитваш ли дейли интейка на ежедневният прием на протеин, защото това е доста важно за трениращите. Общо взето това е. Естествено говорим и за полезни навици, които изграждаме. Всичко е доста индивидуално, защото един може да иска да качва, друг иска да сваля. Така че спрямо целите, нещата, за които си говорим и навиците, които определяме, до голяма степен са базови и се препокриват, но вече когато става въпрос за индивидуално отношение, там вече пътищата се разделят. Услугата е доста добра и я препоръчвам за хора, които тепърва искат да започнат да тренират, за да може да положим една такава основа на полезни навици и горе-долу да придобие човека от среща представа какво да очаква като резултати. Защото когато започваме, мотивацията ни се поддържа от резултатите. И най-често се демотивирам, когато спрем да имаме мотивация. Моят опит мога да ви го дам, така да ви кажа кога евентуално можеш да имаш плато, как да излезеш от него. Това е другия тип хора, които също препоръчвам да се запишат. Хора, които тренират, но са стигнали плато. Има доста методи за излизане на плато, мога да ви дам това ноу-хау. И третия тип, който препоръчвам да се запишат такива хора, това са хора, които са тренирали фитнес, имали са добри резултати, но поради една или друга причина са спрели. COVID, родило им се дете, първо на мен ми се е случвало, тези неща са ми се случвали. И излизаш от ритъм, после доста трудно се връщаш, опитваш да намериш мотивация, правиш някакъв подход, както преди си ходил, но не работи, просто защото вече приоритетите си ти други и не можеш да се вложиш толкова. Имам тактики за такива ситуации. Аз лично минах през този път и съм се справил с тази трудност. Също така говорим за вредни навици, как да се справям с тях. Част от живота ми съм бил и пушач, и то пристрастен пушач по една кутия на ден. Анализирал съм точно защо съм ги почнал. Направил се с така анализа и това е може би едно от постиженията, където най-много се гордея като цяло в живота ми. Това, че съм спрял от цигарите, защото наистина беше много тегаво. Голяма наркомания е и също и за това мога да дам ноу-хау. Още да говорим за такива теми, не само за тренировъчния процес, ами вътрешния бунт, който имаш всеки ден, когато не ти се ходи да тренираш. Защото това пак е свързано с психиката и ментала, дисциплината. Малко се препокриват така нещата и с лигата. Но да, когато искаш да се развиваш, без значение в коя сфера, ще се блъскваме с тези неща. А именно да не отлагаме, да не бичаутваме, да се държим дисциплинирани. Така че това беше видеото за фитнес коучинга. Ако някой проявява интерес, може да ми пише в Instagram налично и ще оставим имейл, бизнес имейла отдолу. Feel free, guys. Надявам се да ви е харесало видеото и да сте се запознали точно с какви коучинги съм се занимавал. Ако не сте гледали предните две, където обяснявам за съпорт коучинга в лига и за стриминг менторшип, ако искате да станете добри на съпорт в лигата или ако искате да поемете по този път да сте стримър, може да ги изгледате. Благодаря, че гледахте и искам да спомена моите партньори, а именно G-Play, които април месец ще има събитие в Mall Paradise в Пловдив, а септември ще има G-Fest. Ще оставим датите долу в описанието, защото не съм сигурен точно кои дати бяха. Разгледайте ги и там може да се видим и да си побъбем, да се запознаем, снимаме. Ще ви чакам, гайс. Айде, чуваме се и до следващото видео.